За какво е показател големият корем? Колкото по-голям е коремът, толкова е по-вероятно да е налице чернодробно заболяване. Стеатоза на черния дроб, мазен черен дроб, може да доведе до цироза и дори инфаркт. Фразата цироза са чували почти всички. С цироза плашат феновете на алкохол. По този повод има и някои много мрачни шеги. Белите дробове болят, защото черният дроб не може да се побере между тях. Истината е, че болестите на черния дроб не са чак толкова популярни, колкото заболяванията на белите дробове. И тук не става въпрос само за небрежно отношение към здравето. Лошото е, че черният дроб трудно боли, когато има проблем. Стеатозата на черния дроб е бич на нашето време. Днес този проблем се среща при 20-30% от населението на западните страни. Среща се и при всеки втори диабетик. А сред хората с наднормено тегло при 80% от случаите. Затова не се чудете. Огледайте се и вижте истината такава, каквато е. Колкото по-голям е вашият корем, толкова по-вероятно е да имате чернодробен проблем. Стеатозата на черния дроб е с най-висока честота, за разлика от други чернодробни заболявания. Желателно е поддръжката му и неговото прочистване да става с продуктите на Вертера. Разгледайте страницата ни Велико Търново по пътя към здраве, дълголетие и изобилие.